Здравейте! В днешният клип аз ще ви покажа моята кукла или по-точно фигурка на Бубенчанчик, с която една моя братовчетка ми подари. И искам много да й благодаря и аз съм сигурна, че ще гледа този клип и много ти благодаря, Вили. Ако гледаш този клип, да знаеш, че много те обичам. Също така ще поздравя една моя друга братовчетка, която е Рокси Маркова, или по-точно Ивелина Маркова. Тя е най-голямата фенка на Рокси. И също искам да я поздравя за прекрасните клипове. Аз ще пратя каналчето долу в описанието. И да, гледайте нейните клипове, абонирайте се за канала, защото тя е много яка, както и нейните клипове. И така, нека да започнем с фигурката. Само да се надяваме да не се разгуби много, защото това ми е вторият клип, който снимам, защото на първият тя се разгуби. Така. Ще извадя поставката и после ще ви покажа поставката. Така. Това е Бубенчанчик. Това е за крилата. Те са светло-сини, тъмно-сини и жълти. Това е с сините очи, сенките и червеното и червило, само че червилото трябва да е с цвета на лакъми. Всъщност нейното е с цвета на лакъми. Само че тук е червено, е тази панделка, туалетъчи. Това малката точка, ако я виждате, е вълшебният ти прах. Също така е тази паличка, която е много красива. Тя се маха. И красивите и обувки и крака. Това тук са ръкавичките. Само паличката се маха. Това е косата и тук има жълтики чурчета. Крилата не се махат. Тази фигурка, тя е от Тайната на изгубеното кралство, поне така мисля. Да, и всъщност е така. Това е поставката и тук е с форма на обувка, която се слага единият крак. Тук е логото на Wings и поставката е такава лъскава, защото има буркат и много ми харесва. Също на нея мога да слагаме фигурката ми на Бум Сиреникс. Тя е толкова малка, само че друг път, защото сега изгубих крилата и правя нови. Така. Сега ще ви покажа как се слага. Така както и обувката. Слагаме левия крак. Така. Слагаме го така. Надявам се да виждате. Така. И така. И тя така стои. И да. Това беше от фигурката. Само че пак се разгуби, но този път няма да правя нов клип. И да, това беше от фигурката. Ако ви е харесал клипът, като изключим това разгубяване на куклата, дайте свой палец нагоре, ако не надолу. Кажете мнението си за куклата долу в коментарите, макар че е малко дефектна, но такова е положението. Също така, както казах, ще пратя линкче на Рокси Маркова в описанието, го търсете. Наистина разгледайте канала и заслужава се, извинете. Това е. Другият клип ще покажа моята книга на Wings, Силата на лунните цветя. Ще направя пълна ревю на нея. Да, и така. Чао!